Здравейте, аз съм Майя Костадинова. Започваме с темите от днес. 40-годишният арменец Арташес Тигранян е собственикът на буса, който предизвика паника на Софийското летище. Той и единият от спътниците му каснаха днес в София с полет от Брюксел. Представители на службите чакаха мъжа и го отведоха да даде показания по случая. На този етап няма основание обаче за неговия арест. Знаете, във вторник Куче реагира на експлозив, което принуди да бъде проведена операция по обезвреждане и взривяване на съмнителната товарна кола с белгийски номера, която беше паркирана до терминал 1. Впоследствие се оказа, че взривно вещество в буса нямаше. Вътрешно прочистване започнаха партиите от управляващата коалиция, което затвърждава усещането за напрежение в правителството. Патриотичният фронт поиска да изключи от партията депутата Полина Карастоянова заради лобистки интереси. Оказа се, че тя е единствената от тяхната група, която е гласувала така, че закона за акцизите да позволи облагането на домашно произведената ракия на 500 литра. И при реформаторският блок положението не е по-добро. Оставката на просветния министър Тодор Танев разбуни духовете. Даниел Вълчев от партията на Меглена Кунева спомена, че е обсъждано отстраняването на реформаторския министър Танев, което пък е досад лидера на ДСБ Радан Кънев. Радан Кънев нито потвърди, нито отрече информацията на Вълчев, обясни обаче, че бившият образователен министър е злоупотребил, разпространявайки подобни данни. Не бих коментирал. Отново ви казвам, много, много некоректно и политически много вредно е, когато се съберем на оперативно ръководство на една политическа сила, а след това да изтича информация под една или друга форма. За съжаление, от нас винаги изтича информация. В този случай беше поне ясно, нали, от кого. След известно колебание дали да отговорят на ДСБ, хората на Меглена Кунева все пак застанаха пред медиите и потвърдиха, че Радан Кънев наистина е поискал снемане на доверие от Тодор Танев като министър. Да, той дойде от заседание на ДСБ и каза, че това е решение на тяхната партия. Ние бяхме там, аз ние сме там, ние бяхме в... С неохота темата коментира и председателят на Движение България на гражданите и вице-премьер Меглена Кунева. Тя беше в Народното събрание заради провеждащия се блицконтрол. Не. Господин Вълчев, нито за момент не е поискал оставка на който и да било от министрите от правителството, още по-малко от реформаторския блок. Аз мисля, че получихте отговор на този въпрос от моите колеги, които току-що са разговаряли с вас, господин Ананиев и господин Танев. Напротив, ще оценяваха. Моля? Има ли основание според вас да бъде сменен? Кой? Тодор Танев. Изпълнителният съвет на Движение България на гражданите не е взимал такова решение. Меглена Кунева обаче беше категорична, че раздорът в мненията няма да застраши коалицията. Полина Карастоянова е лобирала в полза на завишаването на акциза на селските ракиджийници с обем над 550 литра и ограничаването на времето, по което да може да се вари ракия само в периода между юли и януари. Тя не предупредила колегите си от парламентарната група, с което вбесила Валери Симеонов. Ако някой обаче се сети да зададе основателния въпрос, защо сега го правим, ще ми отговоря веднага. Правим го сега, защото един такъв въпрос, ако беше повдигнат преди разглеждането и приемането на бюджета, би създал едни допълнителни ненужни търкания и последици. Така че предпочитахме да свършим отговорно работата и тогава да се решаваме тясно партийните проблеми. Тя не знае и сега ще го научим точно така, както ние научихме какво е направила. Разбирате ли? Ето тая папка, сега ще ви бъде връчена. Реално Карастоянова е представител на НФСБ в групата. Тя влезе в парламента от гражданската квота на партията. Подкрепата за нея обаче дойде от ВМРО, които обясниха, че няма да гласуват за изключването ѝ. Не виждам който и да било от колегите в парламентарната група да има провинение, заради което да бъде наказан с най-тежкото наказание, което е изключване от парламентарната група. Емоционално е поставен въпрос, но не виждам никакви основания за наказание. Този въпрос не е поставен. Ние говорим към момента, ви ми задавате въпроса за изключване от групата. Аз смятам, че прекалено тежка санкция това. Окончателно. Остава или си отива Поли Карастоянова, колегите и ще решат във вторник. За изключването ѝ е нужно 2/3 мнозинство. Ако наистина тя остане независима, няма да има право да запази председателското място в Комисията по култура и медии.
Поредна стрелба в Съединените щати. Двама нападатели нахлуха в Център за социални грижи в Сан Бернадино и се стреляха 14 души и 17 други са ранени. Двамата нападатели, които са съпрузи, бяха убити от полицията. Това са 28-годишните Саид Фарук и Ташфиан Малик. Мъжът американски гражданин, а националността на жената не се съобщава. Стрелбата става в Център, който се грижи за хора с увреждания, основно за деца. По същото време е имало организирано предколедно парти. Нападателите са били въоръжени с пистолети и автоматични пушки. След стрелбата, при опита им да избягат, са били убити от полицаите. При стрелбата е ранен и един униформен. Служителите продължиха претърсването на три района заради съмнения за поставени експлозиви. Мъжът стрелец е бил общински служител, контролер по качеството на храните. Все още не са ясни мотивите за стрелбата. Президентът Барак Обама призна, че Съединените щати има модел на масова стрелба, който няма аналог другаде по света. Заместник-министърът на външните работи на Палестина, доктор Тайсир Фархад, говори за напрежението в региона след минута. Останете с нас.